Това е за мен едно удоволствие, защото се усещам с едни много приятни, млади, духотворени, но и също време много добри професионалисти, които се отнасят с особено уважение и внимание към пациентите. Това е за нас удоволствие, особено по-възрастните, които вече и търпението, и някакси и страха е малко по-голям. Обаче това са прекрасни специалисти, които дъхват една увереност, че медицината върви напред, а в същото време има един една надежда, че специално в България нещата вече са в много добра посока.